И тъй като празникът е светъл и този човек не би искал да мълчим, честит празник, колеги! Чудесно! Ще направим обичайните снимки, след което ще покажа всички долу в залата за празниството. Защото ако сме готови със знамето напред към залата за нашата официална церемония.
академията да вземе местата си на първия ред, както е определено. Моля публиката, която се отвън, да заповяда, има достатъчно места. Колеги, влезте в залата и отрете на също така и места. Уважаема госпожо ректор на АМТИ Пловдив, уважаемо ръководство на любимата академия, уважаеми колеги преподаватели, уважаеми студенти, имам високата чест в качеството на председател на Общото събрание на академията да открия, може би, едно от най-вълнуващите тържества, което се случва всяка година между стените на АМТИ. Днес е годишно от рождението на нашия патрон, професор Асен Матиев. Това съвпада с 60 годишнината, която ще отбележим следващата година. Тук не е мястото да бъда многословен, но бих искал да споделя само две неща от моя име. Лично аз се чувствам изключително горд, че работя в тази академия, която е създадена от един човек, използвал своите позиции и обществени контакти не за себе си, а за да постави преди почти 60 години началото на още едно висше учебно заведение в нашия прекрасен град. Очевидно този човек е бил с възрожденски дух. Този човек не е мислил за това каква изгода би могъл да има за себе си, каква изгода би могъл да има музиката, изкуството, творчеството. Нашата академия се намира на върха на Пловдив. Приемете това не само като метафора. Приемете го като нейното заслужено място на високо, на хълма, откъдето ние гледаме към всички наши съграждани, но и всички те могат да видят нас. Затова бих искал да пожелая на всички вас да продължите да служите на академията по същия предан начин, защото в тази зала аз не виждам нито един човек, който би направил случайен избор. Сигурен съм, че всеки един от вас има своята основателна причина да бъде преподавател или студент в АМТИ. Академичен народен хор при АМТИ. Иван Калинки Дулуш, Асен Диамандиев, диригент на хора, главен асистент Николай Горбанов, вокален педагог, доцент доктор Данка Гол. Thank you.
думи за Асения Мандиев, главен асистент София Русева. Уважаема госпожо ректор, уважаеми господин председател на Общо събрание, уважаеми заместник ректори, уважаеми декани, уважаема госпожо директор на Департамента за езикова и специализирана подготовка, уважаеми ръководители катедри, уважаеми колеги, скъпи студенти и докторанти, за мен е чест и привилегия да ви поздравя с днешния светъл за нашата алма-матер празен. Днес, на 16 ноември, се навършват 108 години от рождението на изтъкнатия педагог, композитор, теоретик, диригент и обществени, чиято личност е оставила забележителна дига в българското изкуство и култура. Създателят и първи ректор на академията, нашият патрон, професор Асен Диамандиев. Роден в Пловдив няколко години след дипломирането си в Българска държавна консерватория, Асен Диамандиев се завръща в родния си град. И от 1946 година е диригент на Пловдивското певческо дружество, което под неговото 20 годишно ръководство се превръща в една от най-забележителните хорови формации в страната. През същата 1946 година Асен Диамандиев започва работа и като преподавател в новооткритото Пловдивско музикално училище. Днес Наути Добрин Петков, а 5 години по-късно става негов директор. Българският фолклор е заемал специално място в творческите търсения и многоликата музикално-педагогическа дейност на Асен Диамандиев. През 1948 година Пловдив той създава първият в България професионален състав за народни песни и танци, който включва смесен хор, танцова група и оркестър от народни инструменти. С красивите гласове на солистите и хористите и талантът на инструменталистите и танцорите съставът реализира многобройни изяви в страната и чужбина. И има основополагаща роля за съхранението, развитието и популяризирането на българското фолклорно наследство. Плод на нестихващото вдъхновение и упоритост на Асен Диамандиев е и създаването на първото музикално висше училище извън столица. Днес Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство град Пловдив. Усещайки необходимостта от висше музикално образование в Пловдив, в началото на 50-те години на миналия век Асен Диамандиев започва да работи върху идеята си за създаване на музикален институт на територията на града. В начинанието си той получава подкрепа от водещи имена в музиката, като академик Петко Стайнов, академик Андрей Стоянов, тогавашният ректор и заместник ректор на Българска държавна консерватория, професор Владимир Аврамов и професор Димитър Сагаев, от професор Марин Големинов, Любомир Пипков, Веселин Стоянов. Въпреки многобройните си съмишленици във възвишеното дело, Асен Диамандиев споделя, имаше много голяма борба за академията. За всичко се воюваше. Резултатът не закъснява. На 5 октомври 1964 година Пловдив се открива филиал на Българска държавна консерватория. А през 1972 година филиалът придобива самостоятелен статут и прераства в самостоятелен висш музикално-педагогически институт. Днес това е нашата академия, където професор Асен Диамандиев преподава и работи повече от 20 години.
През годините се увеличават броя на специалностите, профилите, факултетите, катедрите и специалистите, за да можем ние днес уверено да стъпваме, да се учим, да творим и да надграждаме. Сред неизмеримостта на делото на професор Асен Диамандиев с особена яркост се открояват стремежът, енергията и вярата, които той влага в образованието на младите хора. Часовете му по солфеж са изпълнени с новаторски моменти и основополагащи постановки, които интензивно развиват музикалните способности на обучаващите се автори и на редица фундаментални учебно-методически пособия в дисциплината. Определен от учениците и студентите си като нашият любим учител, самият Диамандиев споделя: голямо е удовлетворението ми, когато усети от студентите нравствени качества на доблестни българи, когато видя професионалното им израстване и най-вече социалната им реализация. Те продължават нашия път, а няма нищо по-хубаво от това да видиш как твоята посока е поета от млади, ентусиазирани хора. Заветът, оставен от професор Асен Диамандиев, да съхраняваме, предаваме, творим и възпитаваме чрез изкуството, в действителност би бил неизпълним без нашите възпитаници, студенти и докторанти, които, избирайки нас, ни осмислят, осмислят и завещаното. Да се опише колоса Асен Диамандиев в няколко изречения е невъзможно. Не случайно той е определен от редица музиковеди като енциклопедична личност, надхвърлила границите на държавата ни. Съвремието ни, което ежедневно ни изправя пред нови предизвикателства, нашата памет е лъчът, който ни води напред, към бъдеще. Вярвам, че днес Академията върви гордо, смело, надграждащо и отговорно в стъпките на своя създател, професор Асен Диамандиев. Честит празник! Скъпи приятели! Колеги, уважаеми, мили, скъпи колеги, студенти и преподаватели, уважаеми гости, преклавам се пред вас, които и да сте, откъдето и да сте, обръщам се към вас. Днешното жестоко време, красотата и любовта, горките не биха могли да спасят света, но заедно красотата, любовта и вярата Христова биха променили света. Ще се роди един нов свят, ще се родят нови хора, ще пачкат честно и с хъст, джобаса ще имат повече пари и ще станем, дано да станем, не, ще станем по-добри. Уважаеми колеги, ректорът на Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев, професор доктор Тони Шикарджиева Новак. След тези думи, след този човек, е особено трудно да говориш, но на мен ми е наистина лесно, защото аз съм една от тези,
които той приема в музикалното училище. Доста отдавна беше, няма да забравя, той вече беше ректор в академията, току-що беше спрял да бъде директор на музикалното училище, но се вълнуваше от приемните изпити, от това кой става ученик и как вървят нещата. Няма да забравя никога неговите думи, няма да забравя как излезе от залата и каза: чакате, хубав път, моето дете, дързай. Така че това са моите лични спомени. Моите три са студентки, са ученички, професор Светла Станилова и още две, Лидия Бойчева и Евелина. Мога да се сетя за името. Имаха щастието да бъдат негови студентки. И за първи път в музикалното училище да имаме и ученици по народно пеене. И сега, когато гледам пътя, който е извървян и това, което се е случило, неговите думи се сбъднаха. Да, сбъднаха се. Така че благодарим ти, учителю, за това, че нашата академия носи твоето име. За това, че си прозрял в бъдещето какво ще стане. Прекрасно е зад гърба си да усещам тази младежка мощ. Страхотно е. Прекрасни сте. И съм сигурна, че и днес на репетициите и утре на събитието ще покажете какво прави Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Благодаря ви, че сте толкова талантливи. И сега ще прочета това, което съм си приготвила с нощи, за да ви го прочета. Скъпи студенти, колеги и гости, 16 ноември е специален ден. Ден, в който споделяме радостта от постиженията. Ден, в който с обич и уважение благодарим на преподаватели, ръководство, администрация, студенти, помощен персонал. Това е денят на нашия учител, денят на АМКИ и професора Сергия Мадиев, Пловдив. Патронният ни празник е датата, на която можем да изразим щастието си от постигнатото, от начертания обществен образ на нашата алма-матер. Едно уникално висше училище, в което се преплитат и работят съвместно педагогика, музика, танц. Няколко десетилетия по-късно изобразителните изкуства, теорията на изкуствата. Публичният образ е нещо комплексно и освен индивидуалните таланти, отразява и цялостната работа на една институция. Публичен образ не се гради еднократно, а има нужда от непрекъснато развитие. Той налага обединяването на общи усилия. Обединените усилия ни помогнаха да реализираме натрупания потенциал и многообразие на художествен и интелектуален заряд. А напредъкът определено е завоеване на жизнения дух и силата на таланта на АМКИ. Нашето висше училище е благословено със своята вече почти 60 годишна история и разполага с голям научен капацитет и високо квалифицирани преподаватели, изпълнители, художници и учени, чието постижения се представят по достоен начин. Академията зае полагащото и се място не само на регионално, но и национално и на международно ниво. Днес прибавяме към успехите и допринесли за този удивителен образ и трима от нашите отличени студенти. И сме щастливи, защото, каза учителя, няма нищо по-хубаво от това, да видиш как твоята посока е поета от млади, ентусиазирани хора. Честит празник!
Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев Плотив удостоява Тодор Стоянов Дърлянов, първи курс специалност Art Management към факултет музикален фолклор и хореография, със специалното отличие за изявени студенти на името на професор Асен Диамандиев. Класната награда и това. Малко, което върви към нея. Здравейте на всички, честит празник! Винаги мислим какво може да кажем, когато излезем на сцената. Аз като актьор поне би трябвало да знам какво трябва да кажа. Но в този случай нищо, което ми е минало през главата, няма абсолютно никакво значение, щом изляза на тази сцена, точно на това място, сред тези хора, преподаватели, студенти и тези стени, които са опити в изкуство и ще продължават да добиват информация и да я дават на студентите. Много съм развълнуван от тази награда. Защо? Защото много бързо заобичах това място. Много бързо заобичах преподавателите си. Не познавам много хора тук, но това, което виждам, е усмивка. Всеки един носи усмивка, всеки един има заряд, който иска да сподели, за да се възпламенят и да се отворят нови мозъчни клетки. Така че, благодаря ви. Думата, която много обичам да казвам, е обичам. Обичам. Благодаря ви. Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев Плодив удостоява Пламена Дичкова-Плачкова, първи курс, магистърска степен, специалност изпълнителско изкуство, класически инструмент или класическо пеене към факултет музикална педагогика. С специалното отличие за изявени студенти на името на професор Асен Диамандиев. Пламена е нашето слънчево момиче, което освен че успя по време на своята бакалавърска степен да роди едно прекрасно момче, помага по невероятен начин за развитието на нашия академичен оперен театър. Съвсем наскоро се завърнаха от София, където имаха участие в поредния фестивал. Така че благодаря и за това. Уважаема госпожо ректор, уважаемо ръководство, благодаря за възможността да се обучавам в Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев. За мен е чест и привилегия,
че съм избрана за тази престижна награда. Ще продължавам да работя и да представям доброто име на Академията. Благодаря ви! Винаги се вълнува човек, когато застане след връчване на такава награда. Пожелавам ти много награди и на всеки един от тези трима. Много такива награди, това да е началото на нещо значимо във вашия живот, освен значимото, че сте студенти на точно тази висша институция. Академия за музикално танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев Пловдив удостоява Богдана Георгиева Димова, втори курс, специалност графичен дизайн и фотография към факултет изобразителни изкуства със специалното отличие за изявени студенти на името на професор Асен Диамандиев. Прекрасни думи чухме от тези три чудесни деца. Обич, благодарност и благодаря. По-хубаво от това. Дано да срещате обич по пътя си и много пъти да благодарят на вас за стореното добро. На добър час, скъпи студенти и докторанти, честит празник на всички, да се насладим днеска и на това, което предстои утре, да бъде да напълним залата, защото това е един от нашите възпитаници, Васко Василев. Заповядайте всички на неговия уъркшоп и на всичко, което е свързано с проекции на диалога. Хубав ден ви желая! Уважаеми колеги, благодаря за присъствието на този светъл празник. Моля да станем на крака, за да изпратим знамето и ръководството на Академията.